Здравейте! Аз съм консултант на matro.net и сега ще ви представя двулицевия матрак Latex Lux. Latex Lux е матрак от 100% латекс. Латексът е ергономичен материал с неповторимо усещане за комфорт. Той е с висока еластичност, което улеснява движението на тялото по време на сън и му осигурява непрекъсната подкрепа. А сънят е активен процес, при който се въртим от 30 до 60 пъти всяка нощ. Ядрото на матрака има 7 зони на комфорт. Всяка една от тях е съобразена с специфичната плътност на частта на тялото, която подкрепя. Latex Lux е антиалергичен матрак. Естествените свойства на латекса не допускат развитието на бактерии и акари, а мрежа от хоризонтални и вертикални въздушни канали гарантират изключителната му проветривост. Latex Lux е облечен с сваляем кълъв, с цип, от белгийски текстил, с антиакарна обработка. Можете да перете и почиствате с лекота кълъфа, когато пожелаете. Времето, в което можете да се насладите на уникалните му качества, е повече от 10 години. Latex Lux е най-доброто решение за вашия комфортен и пълноценен сън. Latex Lux се предлага с 2 степени на твърдост, спрямо предпочитанията ви за комфорт. Средно твърд за хора под 95 кг и твърд, който препоръчваме за хора над 95 кг. Има и опция за поставяне на 2 различни по твърдост панела в двоен матрак, спрямо предпочитанията за комфорт на мъжа и на жената. За повече информация относно допълнителните опции за твърдост и височина, посетете нашия сайт matro.net или се обадете на телефон 0700 222.